Не, тя му атмосфера се получава в нас. Браво, че! Браво, бе! Браво! Айде, Сиска, не се отказвай! Стаси, Самас! Давай на Бошко! Свърши вече! Стаске! Анита, бъди готова! Мария, къде си? Айде, Васи! Вас само се я подготви по-добре. Миме! Чакай го този пас, не си готова. Стаска номер 10 гледаш. Дитке, помагаш на Стаса тук за Зара. Браво, Калина! Сиска, айде, Сиска! Ти си Мария! Браво, бе, пак! Басе! Стаска, дай среща. Бошки, прибирай. Вратари, маме! Мария! Самас, тръгвай с дрибъл! Айде, ура! Газ! Дани, къде си?
се разберете с Василена. И за двете е добре, разберете се. Вася, не бързаме. Браво е! Браво! Браво! Там нямаш работа. Та си внимай тук за Зара. Бошки играе с номер 5. Айде, Орче, мина! Давай, давай, момиче, давай! Надигравай се! Бъдя! Калина да отиде. Мария отиде при Вантова. Мария! Стаси на избита за удар. Стаси, изгубим ли топката, спринт на... Тук, Стаси! Стаси! Айде, няма кой, перфектен корнер! Вася с удар! Сама си бе, обърни се и давай го. Стаси, не губи! Имаш се са! Играй сега, реакция! Бошке на спринт прибираме. Калина! Калина, ти си! Мария подкрепа! Стаси, бяга зад тебе, Зара! Стаси! Ти си игра с номер 5. Спенете си линията, Калина! Среща! На бялата топката на линията, бе! Ей, Титке! Дай ширина. Самас, Бошко, излез дясно! Напред играй! Вишаница! Стаци, по-бързо! Ани, търси топката, Ани! Играй! Всички играем! Айде, ура! Давай, момиче. Слушам сам мач. Те сега се върнаха 4 момичета. Добре, че сме в мач. Оставили сте се джуганата от Йорданке, влизай! Браво! Браво, Миме, браво! Стаси, внимай, номер 10. Скъси! Браво, Бошке! Ади, дай него Бодяна. Васи наклони на дясно. Браво, Дриана. До човек. Адриан, до човек, бе. Риска! Втора, Бош! Сиска, далеч си! Бъркай! Мария! Заминавай! Наскоро! Мими! Сега изкарай, бавиш се! Бош, браво, това искам!
Стаси! Трябва да сме 3 на 2, не се включвай. Васе, иди да има неизбита за удар. Анита, Рушчева, Калина, следвайте топката. Перфектна! Браво, Калина! Браво! Браво, Кали! Ти сте браво, така? Не, бе. Гредата минава. Нямам аз. Как го видя, Венци? Нямаше го. Паси към Зара на Клане. Пасе номер 5, назад, отстъпваме. Да не пада. Мария мини зад гърба и сега. Айде, Ритка! Там кой да й помогне. Мария, по-близо до нея. Иде. Атак! Търкаля на най-близката, търкаля на най-близката. Това е. Паси, швидка. Това може това е, Дуда. По-остри пасове. Си иска я. Как? Играй! Таси много вътре влизаш. Спокойно, търпение. Мария, ти за днеска. Мария, тръгвай! Таси, давай тази ширина. Лора, иска я на крак. Горе, нажа. Върни ме, аз видях. Анита, не играй. Силно хвърли по тъча. Анита, бягай вътре. Хвърли на жълтите. Играем. Айде, стискай, борба, баси! Думка. Отстъпай, Стаси! Стаси ти си! Калина навънка! Калина, ти си към тъча бутай! Ей, Калина! Не оставай! Беги! Когато има защити с нея, не излизаме! Анита, айде там малко по-ориентирано пред гола. Мария, изолирай се дясно. Това се бекали, айде следи. Айде, Анита, идва! Излизаме, Анита, пристира! Анита, пристираш! Давай. Сиска, давай, взехме я! Анита, иска я! Браво, Мария, нищо! Сега се внимай номер 10. Меги, излез сега напред, Меги напред, 7-8 метра. Браво, Мине. Браво, Кали, браво. Камерата така само стадиона. Меги, сега смело, дълга топка, излизаш пред Нищо малинката, днес имат матч, обаче тя, нали, Айде малко повече движение. операция, тя не може да играе. Ама да го видим отбора. Браво, Мине, браво, момче. Малинки излез малко, днес времето много по. Стаси, айде! Браво, момче. Айде, Сяна, изпълняваме. Горка слива е бил, нали? Стаси, Беше там. тук е тази жълтата, пред нея. Тук бий сюда.
Калина, айде пак си ти. Бошке! Айде по-настойчиво там, кордите са перфектни. Бош! Анита, ориентирай се. Си сяди отиде да бяга. Миме по-близо, не 40 да не минути поема. играят. Всеки път различно. 35 играят и 40 са играли. Потърсете удар, момичета. Таси! Лорче, отваряй! Диде, какво правиш, бе? Диде, спри се, подай, са те простоти. Играй, Станислава! Диде, мини зад. Диде! Таска, напред играй. Лора, дай ширина. Пасай, къде си? Мария, хайде, крие се, Мария! Бош, хайде, Бош, продължаваме! Паси, не сама! Не сама там! Паси, внимай зада! Там стъпай! Напред се едно! Лора, къде си? Си, къде си? Стъпваме, халфовете, Бош! Много жълти има! Ай, давай във вратата, Ани! Браво, гол, гол. Къде мина, бе? Сега искам да сте близо до тях и всеки да е човек. Давайте, движете се. Стаси, движете се. Нищо, играй, реакция! Иде по-близо до нея, иде! До нея стой! Мария ще поди, преди малко няма никой до тебе с левия с едно. Дай до нея, дай до нея. Калина там до Ванто. Анита, играй, Стаси, играем, Стаси! Бошки, айде реакция! Стаси, дай! Васе, тичай! Мария, отстъпвай! Пак! Много е наситно! Станислава набутваше така наситно. Веднага дайте ширина, Калина! Стояно, айде! Миме, този пас как очакваш да мине, Мария? Как очакваш да мине, тато? Бош, повече искайте с вас. Айде, бе, Мария! Анита, давай! Дида! Браво! Диде, за това говорим. Мария, стартирай! Ах, си ски, айде това пас да го дадем. Тръгвай, давай пас. Браво! Да няма засада. Браво! Засада има! Момчето, па засада на Вантова! Браво! Има Вантова! Няма засада! Как няма, бе? Али стига, бе! Чисто засадайте се изтигна. Малко беше. Цяла беше, имаше няма го засада.
Момичета, няма да ви подведа, има и камера, ще го видите. Там това, ще го видиш. Малко беше, ама беше. Няма. Кучев, на 100%, довериме се. Ще го видите. Ложка, отзад. Маме. Сега се зад гърба, внимай. Склани си линията. Стой! Там това пак се застана. Виж ме. Там това. Да знаеш. Ще ти играя на линията. Това им казва. Ема, виж, чувството тренировата има път на... А не, то там не виждат. Тук визуално може да се подвидиш примерно с две глаза. Браво, Таси! Ало. Запам тук слабите за матч. Юрдаки, излез! Ние на стадиона. Давай, право, момче, давай. Нали? Айде! Ани, играй! Вася назад! Аре бе, 30 бе взима бе, момичета! Таскай! Бошки иска. Тарислава! Иди да срещаш ти! Мария! Дали влез на вътре. Мария да не се обръща. Така можеш. Ей! Всеки път дърваш, докато се блъснеш човека. След до Зара. До Зара! До 10 номер, момиче. Се диде! Майко, закъсняваш! Калина за дърба, Калина! Голям се успи! Тук тръгна, 10 метра от нея. Калина, колко пъти казвах името, един човек има да пази. Ако продължавате така, по-близо до тях ще не слушате. Ейте там ще чупят. Тук няма да ми чакате да се поемаш. Там вместо да сте по-настоятелни, играйте. Германия са готини. Тръмп, Тръмп ги запачка, защото не ще да помагат. Хубаво, добре, аз не го слушам. Само да се поравни. Айде, Анита! Айде, Анита! Да. Играй си, играй реакция, Дема! Ай, Бошки. Отстъпи! Не си иди да отстъпи! Това се отстъпи назад, дълга е! Калина! Бошки, прибираме. Наша ли? Ора! Вадия! Ай, Ора! Абе, Анита, първият път на Ора сама, бе! Браво, Ора, браво! Браво, момче, браво. Как няма да има асистенция? Да. Иде, да играйте по-близо до тях. Много сме последни, чакаме. Таси, искам да играеш по-близо до Зара да не работи. Виж далеч не тя обработва. Да. Кали, придикта там по-близо до нея, Момче, по-близо. браво, Лело, браво. Браво. Браво, Сливен! Браво за твоята българност.
То тук един и 70 снимам дизел. Германия, да. Казват, че не бъде. И казват, че ура. Ай, ура! Давай! Стаси до 10. Това се точно. Ако е дълга да не тупка, айде горе, да не тупка, Стаси. Давай, Симона, пане, Витка, чудес! Веги имаш бял, гледай. Лашки е слиза да иска. Веги бързо решавай. Веги по-бързо решавай! Не, хвана. Слава! Слава, колко пъти казах топката да не тупка дълга. Сама, ти не си играй! Да не излиза! Тръгвай, кой? Айде, Влаши, си. Давай, да! Гора, давай бърз също като ги няма. Паси, там да не тупка топката, пак е остави. Нямаше някой да я минира. Иде наклонеме на много и почуваме. Там, иди най-вече напред. Ако трябва да кажа, не минава. Айде, не да движим. Сиска, дай! Галина, давай! Сега се събери към деда. Благоеста, прибирай с номер 5. Всякъде да не напред-назад и играем. Аз много лесно играя. Като дойде хвана я, Сега се отстъпи за 10. За 10 не май. Се иска! Айде, Васи, тичаме! Ай, Лора! Браво, Ора, нищо, наклоняме наляво! Иди на Хал да прибере! Ти си Калина! Галина, гледай си вам! Действай са! Галина, линията! Стаси линията! Станислава, покрива заставата, момиче! Станислава! До мен не си ще говоря! Гледай заставата! Си изтърва момента! Станислава! Много беше научен. Сега в момента е жив заедно. Браво, Лана, Корне! Таси! Повечето на атаки минават от ясно. Отделно не минават атаки. Вас, айде хубав удар, де! Да не пада! Не искам да тупка! Ти си Мария! Ма не забивай, пак! Ай, Боже! Боже да влезе, Стаса отстъпва. Стаси отстъпи. Стаси, ай! Ти си Мария! Стъпи здраво, ей! Дали линията, ти дал! Край, Мария! Среща я! Ляв крак! Къси, бе! Къси! Това се яде потърси. Това се напред. Ора! Дай му Васка изпълнява. Бошка, иди напред. Мария, влизай! Това е. Аре, втората после. Бош! Ето я! Цял мач накрая ще играе на гол. Не, след малко ще Ти сяде малко по-настойчиво. време. С маратон.
Кали, внимавай вам това за дясно. Дида! Спира събират толкова, че... Кали, среща! А единия пуши, Зара! сменя мястото и който Ама имаме его кудар, какво става? Добре, Ура тръгвай, Мария къде си? На Мария дай, тя, Анита, браво си се! Анита, засада си, затова ми ти я дава! Иди отстъпи назад малко. Ако сме ще Юра, с да се кара, защото няма никой и без двойно стоя за женска Вася, айде, Вася да я потърсиш! Зара, отстъпай! Ти да отстъпай! Стаси, ти си да не се обръща! Ти да подкрепи Стаса! Аре назад! Хвили назад тебе! Махай оттам! Мария, махай оттам! Браво, Симона, добре! Търси пак топка! Таси не там, Таси зад гърба! Таси! Айде, Очакваме много, вече не очакваме. Паща! Паща! Браво! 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 Напред, Мария! Там трябва ли да се лъжиш? Касяме да не му удар, Бош! Каси да не му удар! Каси бе! Таси, дай ширина, бе! Трябва да имаме се дой джойстика. Как ще имаше го стане? Пе топката, Орче! Таси, отивай до 10. Нямаше, отдеби имаше, ма сега нямаше. Йора, дигна ръка. Ей, плата нямаше никаква. Играй, Калина! Топката в аут. Тя се очаква да пише по цялото време бягаше с една крачка. Играй, Енита! Нека да игра, давай. Айде, вратаря, да изпита! Браво си. Това са до 10. Айде, ако може да не пада топката, ще е добре. Айде да се обръща! Бошка играй, Бошка играй! Играй, не пускай! Натъче! Васи, айде, Васи! Мария, стъпи здраво! Вас тръгвай здравал! Сискай да я поискаме! Пак! Анита, на дуспата я чакай! При тебе ще Стасе. Стасе, отстъпваме. Мария, поблизо нея. Калина! Към тъча, ако трябва! Ако трябва в тъч! Ти не помагай, бе!
Франция, има гол от Англия, има една от Германия, станаха 5. Мислиш още на Мария, 6. И две в Германия, две в Германия, една в Франция и една в Англия. Над 50%. Браво! Ай, стилче, то сега пак. Връщай. Коста, Коля проверяш. От Омитю? Не. Айде далечния, бе. А, браво, бе, браво! Айде, успръсвай! Поставя го до 2 часа ще го... Ага, 2 ли 3 на 1 ли сме, не знам. Гол. Браво, Сиска, играй, Мария, реакция да има! Браво, Сиси, играй! Стаси, събери назад. Стаси, съби назад. Помогни! Ай, Сиска! Браво! Ние ни прави селекция. Там е същата система. Това е с академия, но академията се избира селекция. Арева! Криси, следвайте топката! Не та скъсявай, Себа, скъсявай! Кари, внимавай, Кари! Бошке, ти трябва да искаш тая топка, Бошке! Обаче там като играе това, ти ще покажеш това не играе. Как умиш да изгони? Примерно ти казвам. Или що играе там, или що играе така. Стас, хайде бе! Играеш аз кога. Ти го мога да видиш. Стаси, отстъпвай, какво правиш? Роси, отстъпи назад! Васи, иди при нея, разиграйте я. Това може да рана. Почни да отбием и нове. Ясно! Браво, Симонка! Рая тръгвай!
Дай газ, браво е, Бошке! Дай, тичай! Къде си, Мария? Рече, печели! Дара, влез пред нея! Печели корнера! Пас! Айде, Рече, запази топката ми, много лесно е да... Мария, тичай! Айде, обръщай, бе. Ти си тичаме сега, влезе. Айде, Мария! Това е моето вече. Айде, Сиска. Мариева идва. Айде, сега влезе. Ева много си далеч от нея. Роси! Браво! По-остър пас! Айде, къде си? Къде си? Таси, айде! Айде, вземе! Защо се връщаш назад? Добре, вземи топката, огледай се, погледи жилко и подай на жил. Колко е сложно? Мария, тук трябва малко повече енергия. Трябва да завършиш удар. Таси, да палади, Това ще си мока, не там е си мока. Айде, Мария! Мария, газ тича. Айде, Мария! Хора на лао, Криси, прибираме глава. Браво, Дара! Ето тук, това се. Добре. Кари! Скъси бъж! Потръгвай! Айде! Айде, Марайка! Зада си, зада сте! Таси, тръгвай! Таси, тръгвай сама! Дай, Таси! Давай, Таси! Давай! Браво, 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 браво! Вие си знаеш, колко години трябва да минат да почнем да стреляме вместо. Те да ни вкарат и ние да вкараме. За 30 секунди по-рано е това нещо. Двете между дуспата и пеналта си подават. Значи отиваме до вратата, за да я върнем. Няма да направим опит да вкараме, ако може да получим. Най-малко пък стреляй да стане и завършва една атака. Айде, Таси, пак! Айде, Таси, пак! Сама си! Пасва нападателка да се Бош, по-близо Вантова, Бош! Браво, Роси! Мария, айде! Таси, къде е паса? Роси, по-близо, 9 номер! Мина, Бошко, владея сам. Ай, Бог! Дай! Отстъпи назад, Криси! Криси, дълго се занимай.
Ева! Ти си иская! Не знам, но бих ще бъде. Давай, Стас. Мария, Давай, Мария, Стас. влизай! Давай, че ти. Браво, Стаси! Марийская, Крисийская! Ева, Ева! Ева, браво, Росе! Али, искаме, искаме. Излизай, Мариева! Излизай, Мариева! Мариева, излизай! Браво, Сиана, сама! Алекс, Николета! Симонка! Айде, бе. Браво, Сиана! Браво, бе, маме, бе. Браво. Едно Дончо камерата не ги хваща долу. Хубаво, че е Венци. Да. Ако не е той, ще се не насупа. Или той по-скоро ни хваща години хора. Какво стана? 4 на 1. Вие нямате. А не заради това, там толкова много говорят за всички. Явно и вие Играй! Йолите го няма назад, Йолите няма и това е цялата штука. Не, бе, ти не разбираш нищо, бе. Остри сега. Кали настрани! Виж, той гледа някой друг мач. Толкова, да, толкова. Доспад. Давайте на стена, бе! Таси, отивай на стената! Калина! Рая, отивайте на стената! Лорка, добре ли си? Да. Ти е с много лошата власт. Вика се го върни и се прибива. Що да ви говори, глупости, нали ви да говорите? Тя се закани вече, година не видяли. Зара, пете, и което през да малко е. Там други ги точно. Къде е другата стана? Браво! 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 Мъстинката, бе, хора! Става сама! Човек на човек ги казвам! Нищо не го казвам. Нищо не го казвам. Давайте, давайте, айде, давайте. Ваш мач е не е свършен. Айде. Спиче. Питаме, ставени две сами вътре на дуспата. Елементарен пас с вътрешен. Стойте ги гледат. Пуска по-бързо, Роси, по-бързо. Браво!
Карай ми стиги, докато се скрие топката. Аре бе, един от двамата защитници да влее, той е вътре бе. Залепете са. Карай на линията. Атака. На линията. Айде сега. Малко крачка надясно. Надясно. Карай. Атака. Виждай то. Айде. Иде реакция. Браво. Смяна, господин съдия. Смяна. Чакай, къде ти? Сиси, Стаса и Мария. Само Стасо. Браво, момичета, браво. Браво. Пийте водичка и ще се върне. Има още 25 минути. Далеч сей! Сама си, Бош! Бош иска! Чакай сега тук върна. Айде! Дълга бе, като се чудиш! Браво! Браво, Тони! Благовеста, искам ти да я знам с топ. Кали сама си, какво става? Кали искам да се успокоиш. Сама си, нищо няма да теб, сама си, успокой се. Айде играйте, нищо не е станало. Васи, айде нищо не е станало, играй. Айде Васи, играй! Браво, Калина, играй! Браво, Ударяме сама, Васе! Браво, Скъси! Браво! Браво! Браво, Симонка! Браво! Много седях, обаче не се целият терен. Точно. Васе, концентрирал номер 5, да няма свободни. Дитка, айде на пръсти! Първа и веднага втора. Скъси! Айде, Рая! Анита, стартирай! Давай на Анита! Айде, бе, Анита! Айде! Давай, Ани! Айде, помагай! Айде, Васе, не бързай, бе, Васе! Айде, Ора! Ани! Роси, стой до номер 9. Рая, ето, Рая, с нея тичаш. Роси, играй!
скъси по-бързо, не ме карайте да викам! Топка няма кой да засече. Хайде, реакция! Ваш вратаря веднага на избита. На линията спрете. На линията, не ги прибирай повече. На линията. Пред топката Лора. Горе! Еба, искай я! Имаш Анита! Имаш Анита дълга! Али! Бутай бягай! Навътре, към дуспът! Аме, Аничка! Пазиш ли някой? Пазиш ли някой? Прави, играй! Играй! Айде, Лора! Айде, няма да наместя аз! Играй! Тичай, Криси! Аз тичай назад! Пас, играй! Айде, паса! Бошке, защо бързаш, бе, Бошке? Айде, Рая! Бош, чуете да изнасяте! Криси! Айде малко да дигнем агресията! Айде, пак я буташ навън като тъча. Навътре е изпревари. Айде, забери се ли за един пробит? Васи! Айде, Рая! Абе, Диде, никой няма до теб, защо се едно? Айде, Нита! Васка, играй! Добре, бе, Васи, защо я даваш на тях? Васи, запази я, спокойно! Ей, спокойно спри се, тръгни с нея! Васи, иска я, просто решавай! Айде, Криси! Криси, следвай топката! Диде, айде, стига сте некоординирани работи там, бе! На линията на стената спираме! Хора, реакция, всеки да бъде с жълт! Май 4 на 3 сме за нас. Маха! Скъси! Ей! Бош! Вратаря не спита!
300 пъти ви казах! Роналдо е скара. Айде, Анита! Айде, Ани! Ти се, Ева! Браво, играй! Айде, Анита! Едната играе с вантова, другата подсигурява. Просто се застъпи на работа, да подсигурява. Айде, игри си! Анита, движи, бе! Айде, Анита! Айде, лабут! Доста. Лорка. Лора да се би. Нека тя се. Който иска да ви разберете се. Ще изтърви ли са? Айде, бе, решавайте, бе. Бас, ще вкараш ли? Ще вкараш ли за това? Калина, ежди да при мен. Да се говори с добро. Бас е по-събрано там с Крис. Да, но ние навсякъде сме. Да, най-добре вариант. Силно. Айде. Давай, Райче! Давай, Рая! Айде, Ани! Айде, Ани! Браво! Ай, Лора! Ай, Боже. Играй, Анита! Играй! Играй, Анита! Бас, играй! Крис, айде! Браво, Криси! Браво! Нищо, нищо. Ева, помни за нея.
топката да няма бърз фал. Яна, пред топката. Бошка, отстъпай. Миме, как ще върши на вратата така топка? Отстъпи. Ани, играй! Сиска, играйме! Анита! Десен нападател! Анита, десен нападател! Браво, Кари. Айде, Анита! Мина! Айде, Яни! Давай, Яни, давай! Карай, Яни! Закъсням много 4 са оттатък. Удар! Саси! Не се пази! Башка тичай! Ора, ако трябва фал, да! Ако трябва фал! Саси, иска я! Главеса, иска я! Айде, Анита! Айде, Анита, газ! Дай! Мини пред нея! Браво, браво! Браво, браво, е, машина! Браво, дишай! Чуваме, чакай се! Ей, хора! Ударете се малко по-дълбочина. Ева, нашия е спокоен. Ева, замахнеш наляво. Боже. Кири се, ладе пусти. Без да скачи. Айде, мина! Анитка! Газ! Къде си? Гора! Айде! Мария, влизай! Ей, сега тръгвай! Ти си, Ева, Ева, давай! Иди направо! Анита, застана си, остави я за ура! Това ще отстъпаме! Айде, сиска, сиска, сиска! Браво! Ти си, Мария! Мария, ти си! Мария! Скъси! Силно напред! Ай, да, да. Браво, Кари! Нищо няма сега. Първо са манили, нищо не да За сега се не дава на Анита. Човека, гони! Гони, Николета! Влезе сама, никой не може да спре, бе. Ама сиският сама си влезе наказателно. Гора, гора! Васе, ти си при тебе, ще ето я. Търсей ти удар там. Свали я, свали я! Айде, Вас. Ти си, Ева, Ева, Ева! Ева, тичай! Ева, тичай! Кристи, тичай! Айде, Васе! Браво! Напред, потъщай! Бутай рамо! Рамо! Перфектно! Нищо тях не нареждай! Роси звънто! Без фалева! Ти си, Криси! Айде де, айде де! Бошке, помагай! Тасе, спиш! Таса! Браво, Стаси!
Айде, Джиде, лайте. Давай, Лора! Ще се търся! Бождара, пиде към центъра! Стиска! Поеми се първо! Не, вас! Гол! Супер сте! Много